Е, да, най-сетне може да започнем. Трудно начало на разговора с Радосвет Радев, изпълнителният председател на Българската стопанска камера. Здравейте, господин Радев. Добре дошли в студиото на Българската национална телевизия. Посрещаме ви с голямо желание. Ще си говорим до края за пари, за бизнес, за работодатели, за кадрите на труда, за младите хора. Но всъщност, как стана? Как започнахте? Питам ви, защото това е първото ви интервю, телевизионно интервю като председател на стопанската камера. Лесно ли започнахте да плувате в тези води? Сигурно да. Отношения работодатели, работници, предприемчивост, менажирането, всичко това си е ваша стихия. Нали, не от вчера. Плувате отдавна в тези води. Ми, то не е от вчера. По-скоро, аз преди да бъда собственик на медия, бях в ръководство на Българска стопанска камера. Малко хора знаят. 90-та година бях вече в Българска стопанска камера, а едва 93-та година се дадох раето. Тоест, по-скоро причинно-следствената връзка може би обратната. Ценностите на зараждащия се тогава пазарен модел в България. Дал сметка, че може би могат да бъдат и пренесени в медиите, защото може би там пък беше моята експертиза. Така че това е последователността. И е логично, е логичен път е да стигнете до тук. Но, понеже когато говорим и за бизнес, и за бизнес отношение, предприемчивост, отношение с държавата, всичко това е обвърнато по-скоро в политика, отколкото в прагматизъм. Смятате ли, че реално се виждат и реално се познават проблемите на българския бизнес? Ясно ли е от какво има нужда българския бизнес? Ясно ли е? Общо взето в публицистичните изказвания на всички, като че ли е ясно. Има нужда от прозрачност, от ред, от закони, които се спазват. Няма нужда от покровителство. Българският бизнес, както всички българи, сме и горд. Това не са хора, които чакат нещо на готово. Естествено, че имат и такива. Но всъщността си в масовия си случай, хората, които са предприемачи в България, по същия начин са ни горди хора и в бизнеса си и не очакват подаръци от държавата. И не искат подаръци от държавата. Те просто искат този до него да бъде при същите, до него, неговия конкурент да бъде при същите условия. Да няма задни вратички, да няма убийски поръчки. Трябва да кажа, че за престиж на българския бизнес и за огорчение на Европейския съюз едва под 13% от българския бизнес участва в оперативни програми, поръчки и така нататък. 87% от хората, които правят бизнес в България, откровено го презират и въобще не се занимават с това нещо. Така че... Какво усъмнени в легитимността ли? Какво усъмнени в... Усъмнени в смисъл. Защото виждате, че всички тези европейски програми бавно и полека намаляват размера на финансиранията и в крайна сметка предприемача българския си знава сметка, че това е наркотик, това е наркоз. Когато рано или късно махнеш маската на наркозата, ти ако си забравил да ходиш и да плуваш, се давиш. Не случайно, господин Раде, ви зададох този въпрос, защото половината хора казват, задушени сме от държавата, нали, бизнесът е задушен от държавата и не може да функционираме. Другите отговарят, напротив, крайно време е държавата да държи повече икономиката в свои ръце. Тоест, повече държава, повече... Какво е това? Национализация ли? Не знам какво да кажа. Като тръгнете от честа, стигнете до производителите. Куриозното, че и двете позиции някой път са верни. В България продължава да има изключително кретенски регулации на бизнеса, ненужни, излишни. И за съжаление, държавата, опитвайки се ушким да ги намали, забърква още по-голяма каша. Така че от тази гледна точка пък консултациите с работодателските организации, надявам се, да родят малко по-качествени регламенти. От друга страна, има наистина бизнеси и процеси, които като че ли се случват в друга държава, сега си минал границата, а не в родината ти. И от тази гледна точка, парадоксално и двете позиции са верни. Не за национализация, мисля, че може би ще говорят на Бузлджа, но за национализация мисля, че вече много късно. И част от управляващите говорят за национализация. Искам да кажа коалиционните партньори на ГЕРБ, те говорят за това. В крайна сметка никой не се е клел в знамето на капитализма. Да. Те
Те някой път наистина се опитват да създадат някакви червени линии между работодатели и синдикати и държавната администрация, но не смятам, че това ражда добър продукт. А с кого ви е по-труден диалог, ако може така да се каже, с синдикатите или с държавата? Къде е по-трудно? Може би най-трудно е помежду ни в работодателските организации, защото ние имаме ушким общи цели, но се различаваме в пътя си. Аз имам чудесни отношения с колегите, които са ръководители на двата български големи синдиката, разбира се, както и с колегите, които са председатели на работодателските организации. Истината е, че това тристранно партньорство, както съществува в класическите демокрации, то мени всеки ден съдържанието си. Значи, тази форма е така или иначе относително консервативна и установена, но мени съдържанието си заради конкретните потребности на държавата, на бизнеса и на защитите на наемния труд. Но, да ви кажа, че примерно държавата и работодателите някой път са колеги в отношенията чисто в работодателски план, защото на вас в момента работодател не ви е Коко Каменаров, а българската държава. От тази гледна точка българският работодател, който има частна медия, и държавният работодател, който има държавна медия, те на практика имат много общи цели и задачи. И примерно аз съм много чувствителен, ако на вас не пазарно ви увеличат заплатата, защото това ще ме принуди да увелича заплатата на хората, които работят в частната медия. От друга страна пък ние с синдикатите сме на практика хората и още цялата част от българското общество, което плащат данъци. Държавата не произвежда пари. Държавата облага произведените пари от предприемачите, да, и от наемния труд. Не се страхувайте от високите заплати в обществената телевизия, господин Радев. Не се страхувайте от нашата заплата. Не, аз го дадох само като илюстрация. Да, също само като илюстрация. Вечната битка, понеже сме на тази тема за парите, вечната битка на синдикатите, на вашите приятели, както вие ги нарекохте, за достойно заплащане. Как се пресича с интересите на работодателите? Има ли сфера в България, която да не е ощетена от ниско заплащане? Има ли някъде, където да кажете, браво, много хубави пари се взимат в тази държава? Значи аз имах повод да го кажа малко по-рано. Българският работодател, когато цени труда на своя работник, който постига неговите и бизнес цели, и, да кажем, планове за експорт, за растеж на компанията, той не чака синдиката да му подскаже колко трябва да му бъде премията. Аз съм убеден, че българският работодател преди синдикалиста вижда защитата на своя работник, защото, вярвайте ми, в момента съхраняването и запазването на работника на работното място почва да става първа грижа на работодателя. До такава степен се повишава конкуренцията между работодателите за работника, до такава степен изчезна безработицата, до такава степен вече дефицит е в обратна посока на работещи хора, че работодателите са готови да направят неща, които синдикатите не могат да измислят. Аз вчера, онзи ден бях в Шумен, извинявайте, аз видях в една изключително симпатична, средна по размер компания, където стоят направено общежитие като хотел с прекрасни стаи. Там има 70 празни апартаментчета, които чакат работниците да постъпат там на работа. Тоест, не ви харесва приказката, няма незаменими хора? Аз такова нещо не съм произнесъл, доколкото си спомням. Но големия проблем на първата 20 години на 21 век е недостига на работна сила. Да, колко голям е наистина проблема като в мащаби и за работодателите, ето вие конкретно за Стопанската камера, пък ако искате като шеф на радио, наистина ли това е така големия проблем на България? Липсата на кадри. Аз ви кажа, няма кой да работи. Конкретно цитирания случай, това тази средна компания в Шумен. Те в момента работят 250 човека. И произвеждат 100% от продукцията. Тя за какво е тази компания? Компютри или какво правят? Не. Конфекция, но на изключително сериозно европейско ниво. Само 70 човека още. Значи тези 250 човека произвеждат 100% от продукцията към днешна дата. С 70 човека, още наети на работа, продукцията им става 200%. Разбирате ли, че
По-малко от една трета хора им трябват още, за да удвоят капацитета си. Да удвоят капацитета си. И такива случаи има страшно много. Този дефицит почва да вече да влияе на конкурентоспособността на българския бизнес. Тази същата компания, знаете ли, че облича италианската жандармерия, швейцарската армия. Като ви казвам, това са производители на изключително високо световно ниво. И аз се опитам да им помогна, защото ето тук държавата, абсолютно неясно защо, създава едни бариери, как този човек, ако не може да намери хора в България, поне да има лесен достъп до пазара на труда в Молдова, в Украина, в всички от тези теоретични резервуари за пролетарият, за внос. Качеството от тук нататък на работниците ще бъде в тяхна полза, нали, в услуга. Ще бъде предимството им пред работодателите. Но споменахте... Васил Михайлов, нали го чухте какво каза? Стоят едни хора, които и 5000 лева един даваш не искат да работи на него, и на него това му харесва. Казаха ми още по-циничното. Мале, живи майка му и баща му, той тръгнал да работи. Това е в момента сленг на тези 20-30 годишни. Да, цинично е това. Една от темите, споменахте думата лобизъм в началото, когато си говорихме за бизнеса и държавата, тъй като скандала на седмицата е свързан с ветото на закона за приватизацията и следприватизационен контрол, така наречения скандал, спасяването на Редни Киро, нещо, в което се обединиха БСП и ГЕРБ, именно за да покажат, че няма лобизъм и че няма никакви основания за лобизъм. Вие обаче не бяхте за това вето налагане, т.е. сте за промените в този закон. С каква презумпция? Какво е ценното значи, там? Работодателските организации, включително и ръководената от господин Домочиев Крип, не казаха как да се реши въпрос. Те казаха единствено, и смятам, че това е абсолютно правилното послание, че трябва да се реши бързо. Ако нещо има по-лошо от една лобистка поправка, е липсата на регламент. Защото предприемачи в България са видяли всичко за тия 30 години. Абсолютно всичко. Помислете си. Приватизация, масова, касова, инфлация, хиперинфлация. Рухване на банка. Рухване на всеки 20 години рухване на банки. Емиграция. Какво ли не? Аз казвам, че някой път за тия 30 години български предприемач е видял толкова, колкото примерно от традиционните пазарни икономики преживяват за 200-250 години. Значи, просто нашия живот мина изключително компресирано. Ние видяхме, отписване на 3 нули от лева. Не трябва да забравяме и това нещо. Всичките тези неща. И това, което винаги е било обича, е липсата на регламент. Когато човек знае какво му предстои, какви права трябва да спазва, той си казва, това е дълъг път, трънлив път с препятствия. Имам ресурс да го извървя, имам желание, имам амбиция да мина по него. Но когато той е тръгнал с една раница, която знае, че ще стигне до края, изведнъж започне да му криволича, да му затварят улица, да му променят, да минава отдолу, да трябва да минава отгоре. Това вече променя пъти. И в действителност, ако в нещо има патос български град, то е да бъдат правилата, каквито ще да са, някой път дори и строги, но да бъдат разбираеми и непроменяеми. Това е, което трябва да се случи. И действително с нашия патос беше това да по-бързо вето, гласуване на вето, по-следно да станат ясни правилата. Последното нещо, което има в момента бизнеса, нужда е да променяш правила. Още повече, че примерно приватизационния процес е нещо, което тръгва 95-6 година и още приключи преди 15 години. Какво остана с усилията на управляващите да се ревизира тъкмо този период, за който говорите? Приватизация, помните ли, миналата година имаше голяма офанзива. И какво стана с това? Ще бъдат ли възмездени тези, които са правили порази преди 30 години? 20? За съжаление, не. Защото има достатъчно правни защити на тези, които са нарушители. Другият въпрос е, че никой не признава такива неща, че е нарушил нещо. Така че това, за съжаление, беше така една красива публицистика в полза на феновете. Може би е било пак нещо около Бузлуджи, да бъде много висок рейтинга на политическия противник.
нямат стойност тия неща. Да. Смятате ли, господин Радев, че живеем в много специфичен, не знам, български капитализъм ли, как се нарича, не знам, философията на управлението, какво е? Див капитализъм по-балкански. Нито сме се развили, само че искаме да имаме растеж, пък искаме евро, ама те пък не ни искат. Въобще странен катаклизъм. Значи аз категорично не приемам тази дефиниция за балканския или там какъв див капитализъм. А България има един български си капитализъм. С българските си предприемачи, с българските си работници. България е в крайна сметка изключително силно регулирана и контролирана от европейските структури. Така че дори пътя към еврото минава през още по-голям контрол. Та случайно, ако нещо балканизираме процеса, да могат да ни шляпнат от тук и от там. България за 10 години удвоява брутния си вътрешен продукт. Преди 2008 година са 63 милиона. До година ще бъдат над 120 милиона. Брутния вътрешен продукт на държавата. Това не го е направил някой друг. Това го е направил български предприемач. Тоест, правите ли си извода, че българи не живее добре? Всички българи не живеят добре. Голяма част от българите подобриха качеството си на живот. И смятам, че ако с тези темпове след още 10-12 години удвоим сегашния си брутния вътрешен продукт вече на 100 милиарда евро, смятам, че тогава всички ще го почувстват. Промененото качество на живот. Защото промененото качество на живот има не само значение за тук. Те започват да се връщат българите от странство, които са отишли, където и да било, се връщат тук, защото вече имат същите стандарти и условия и на труд и на живот, като в Германия, в Австрия, в Скандинавия. В съвременния модел винаги ли бизнесът е жертва на политическата конюнктура? Навсякъде по света ли е така? Аз не знам къде ги подсказват тия неща. Трябва да е точно обратното. Обикновено обвинението е, че политическата интрига става жертва на икономическите интереси вътре в обществото, че някакви хора редат свои пионки, някакви такива, нали, зад кулисни икономически сили редат свои пионки на политическата сцена. Нито едното, нито другото е здравословно и нито едното, нито другото не е невярно. Но, чисто в крайния вземем, за пример, локалния икономически живот. Много нормално е в някой град, понеже, нали, до година има и местни избори, икономически силните да излъчат свои кандидати за общински съветници, за кметове и така нататък. Има го и обратното, съществуващата мощна централизирана държава да отнеме бизнес, да фалира бизнес, пък да го даде други му, да отгледа фаворити и да си измисли хора за дърпане на ушите. Това са нормални неща и в крайна сметка полезността и ценността на времето, в което живеем, е, че тези процеси, въпреки че ги знаем, че ги има, са публични, видими и в крайна сметка, надявам се, че винаги доброто побеждава. Почти като в добрите филми, само като по филмите. По-рано в студиото на гости ни беше заместник министър на туризма. Той каза, че най-големия сектор, който дава БВП, брутния вътрешен продукт, е тъкмо туристическия в България. 16% ли каза? Не, колко? 12% ли каза, да. И разбира се, ние много се гордеем от това. Обаче там са сътресенията, включително и политическите, виждате. Акциите на вице-премьера сега бяха на път да катурнат даже управляващата коалиция. Помириха се набързо политиците. Но какъв е този симптом? Как се търси баланс между бизнеса, политиката на морето и туризма? Що за сфера е точно там да има сътресение? Така ли си мислите, че ще бъде на морето? Бизнесът е на морето, най-политически обвързан. За мен това вече е точно тази недопустима, как да кажа, грубянска намеса в поведението и регламентите. Точно тази приказка за слона в стъкларския магазин. Политиците не има работа да ходят по плажовете и по заведението. На тях има работа да направят разбираем, прозрачен регламент, норма, която едновременно с това да има механизъм за контрол и за приложение. Едновременно с това, грубянство стигна до там, че едва ли не се генерализира, че това е целият български туристически бизнес. Че това е българско мрежа. Вие какво си мислите, че като това се върти по нашите телевизии, вие през телевизионния обмен не храните другите?
И че едновременно с това нахранвате конкуренцията, която каза, бе, къде е в тая дива, гърмяща, трещяща България отидеш на почивка? И точно заради това аз съм изключително така разочарован от това поведение, защото както има такива неща, както има алкохолния туризъм, балконинки, не знам си какво штурите, има и много стойностен туризъм, за който никто един, нито премиер, нито вице-премиер е отишъл да го види. Елате да видите в една обена, че докато долу дънът денонощно, там има сцена, на която върви Прокофиев, върви Карл Орф, върви балет, върви всичкото това нещо. И това е също в България. И това също така има регламент за шума, който се спазва. И че има и конна полиция, която гарантира конна полиция, защото има почитание към екологията, която поддържа реда. Това също е в България. Защо нямам очи да го покажем? Една минутка имаме до края. Какво става в Дарик радио? Похвалете си радиото. Какво става там? Може би там най-слабо информирани. Така ли вече въобще? Колко често? Всеки ден пускате ли си? Поне 5 минути пускате ли си Дарик радио на ден? Да, пускам си. Пускам си. Благодаря, разбира се. Питам ви за радиото, защото скандала на седмицата е Радио Свободна Европа. Да. Да тръгне ли, да не тръгне ли Радио Свободна Европа? Възраждането, рестарта на Свободна Европа, каква оценка за медийния климат и бизнес в България е? За мен лично е показва плурализма медийния в България. Що да няма и Свободна Европа? Не ви пречи, че ще има политическо радио, примерно, с силно политическо съдържание. Добре дошли са. Добре дошли са, само че те, когато затвориха Свободна Европа, знаеха какъв им е рейтинга, но под 0,1%. Не очакваме да бъде много по-голям. Но нека да има... Хубаво, ето това е медийния плурализъм. Показваме, че България, България е здрава. Нека го има, няма кой да го слуша. Разбрали. Няма кой да го слуша, разбира се. Това са институции, медийни институции, които са създадени в друго историческо време, за други исторически цели. Какво в момента, какво от това, което ще мине по... Нали сме в нова студена война, момент, как? Какво е нали онова, което ще мине по Свободна Европа и не може да го чуете по Дарик, по Хоризонт или вие няма да го пуснете? Кое е това нещо? Кое е това, което не излиза в ефира, не стига до ушите на нашите зрители и слушатели? Викате, кое е това? Толкова пазената американска тайна, коя ще чуем... Имат пари, бол да ги хвърлят. Добре дошли са. Добре, благодаря ви толкова. Виждам, че вече се разделяме с нашата аудитория, но само до утре, когато рано сутрин от 8:30 отново ще бъдем заедно. Радосвет Радев, изпълнителния председател на Българската стопанска камера. Видяхте колко интересен един разговор между политиката, бизнеса, философията и въобще нашия живот. 30 години си чудим какво да правим с него. Ето, господин Радев даде ценни идеи за това. Благодаря ви, че ни бяхте на гости. Хубаво лято на всички, хубава почивка. Утре